Здравейте хора и добре дошли в YouTube канала ми. В днешното видео избрах да ви покажа как да си направите тези котешки очи. Днес ще стартирам с полуготова основа, но ако ви е интересно да видите стъпка по стъпка каква е техниката ми на изграждане на цялостната основа, може да видите предишното ми видео, в което всичко е описано доста подробно. Започваме с нанасянето на основа за сенки. Основата, която използвам е MAC Paint Pot. Нанасям я по целия клепач с кръгла четка от изкуствен косъм. Тази, с която нанасям в момента, е на Real Techniques Deluxe Crease Brush. За този грим избрах да работя с шоколадовия бар на Too Faced. Първият цвят, който ще нанеса, е White Chocolate. Нанасям го по целия клепач. Това нещо ще спомогне по-лесното преливане на цветовете, които ще нанеса след това. Следващият цвят, който нанасям, е Salted Caramel. Много леко и прецизно в сгъвката на окото. Ако не сте използвали тази палитра, трябва да знаете, че работата с нея е много лесна, поради текстурата и пигментацията на самите сенки. Много лесно може да регулирате наситеността на цветовете. Продължаваме със същото движение и със същата четка, нанасянето на Milk Chocolate, като идеята е да създадем по-голяма дълбочина на сгъвката. Третият цвят, който ще използвам от палитрата, е Triple Fudge, тъмно-студен кафяв цвят, който нанасям отново с мека, но много по-малка четка, с много прецизни движения, като се старая да го прелея с останалите цветове, без да оставям видими линии. И след като вече имам обособена сгъвка, нанасям White Chocolate отново, но този път само по целия подвижен клепач, за да почисти и да изравня цвета. Следващата стъпка е да нанеса очна линия. Използвам черната гел очна линия на Inglot в номер 77. Това е най-плътната такава, която съм използвала. Това, което обичам да правя, е да нанасям първо в зоната на миглите, възможно най-близо до тях, защото мрази, когато остават светли и непопълнени петна между миглите и горната водна линия. След което вече издърпвам и отдебелявам очната линия. Това, което прави цялостната ми визия изчистена и равномерна, е когато завърша лицето си. За да го завърша, ми остава да нанеса коректор, да прикрия сенките и да хайлайтна зоната под очите. Както преди малко казах, в предишното си видео обяснявам подробно как става това. Единствената разлика е, че днес съм решила да бекна зоната под очите с прахообразна бананова HD пудра, като ще нанеса обилно количество с триъгълна обикновена гъбка, която може да закупите от всеки един магазин. Докато пудрата седи върху лицето ми, ще завърша и очите, като нанеса синя очна линия отново във водната линия на окото. Може да ползвате и молив също така, просто аз не разполагам с толкова наситен син цвят, който да се задържи на мястото си достатъчно дълго време. След като нанеса очната линия, ще използвам Triple Fudge, отново с много малка, мека, прецизна четка, за да опуша зоната под миглите, възможно най-близко до тях. След което, разбира се, нанасям и спирала. Любимата ми в момента е Roller Wash от Benefit.
Още миналия път в клипчето ви обясних за свойствата на четката на тази спирала. Работи на 100%, поне за мен. За да затопя лицето ще нанеса ето тази бронзираща пудра на Benefit, Hoola. Реших да използвам от молевите на Бруклин. Номер му е 219. Не мога да ви опиша колко ги харесвам, как може да са толкова ефтини, а в същото време толкова качествени. Рядко срещам такава комбинация. Не, че винаги цената е определяща за качеството, но все пак. И завършвам с Maybelline Moisture Extreme Lipstick в цвят 742. Като цяло ще се постарая да опиша всички използвани продукти отдолу под видеото. Ако това видео ви е харесало и искате да видите още такива видеа, може да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram.